Бъзсиялата от земята нетленна глава предтечева, изпраща лъчи за изцеление на верните. Събира от висините множество ангели, а долу призовава човешкия род да въздаде единогласна слава на Христа Бога. Възсиялата от земята нетленна глава предтечева, изпраща лъчи за изцеление на верните. Събира от висините множество ангели, а долу призовава човешкия род да въздаде единогласна слава на Христа Бога. Възсиялата от земята нетленна глава предтечева, изпраща лъчи за изцеление на верните. Събира от висините множество ангели, а долу призовава човешкия род да въздаде единогласна слава на Христа Бога.